А сега при мен са професор Мариана Лазарова, специалист по интелектуална собственост. Здравейте и добре дошли. И професор Десислава Бошнакова, ръководител на департамент медии и комуникации към НБУ. Тя е на пряката ни линия. Здравейте, професор Бошнакова. Здравейте. Да, имаме връзка и с вас. Защо ви поканихме, дами? Защото сред добрите новини и така възгласите позитивни за това как България от 3 март ще има изкуствен интелект на български, както се казва, наше си производство. Започнаха едни гласове да се чуват от вашите среди, образно казано, за това, че има сериозен риск от плагиатство. Какви са опасенията ви и как всъщност може това да бъде избегнато? Заповядайте, професор Лазарова. Аз смятам, че за плагиатство в случая няма как да се говори. Авторско право да го наречем. Защото, само да поясня, да, за плагиатството, това е престъпление, инкриминирано в член 173 от Наказателния кодекс. Става дума за това, че извършителят е лице, което издава или използва чуждо произведение на изкуството или науката под свое име или под псевдоним и са предвидени санкции за това. В случая, когато някой използва изкуствен интелект за създаване на съдържание, изкуственият интелект няма как да е автор, защото автора по всички регулации може да бъде само и единствено физическо лице. Тоест, вие нямате лично опасение за това, че ще има... Тоест, за плагиатство в случая няма как да говорим. По отношение на авторското право, хайде да бъда по-точна, може би, така да го нарекам. По-скоро тук са опасенията, че изкуственият интелект, това е новият бог от машината, ако мога така да се изразя, новият Deus Ex Machina, който включително и в областта на творческите индустрии с голяма лекота имитира артистичното ДНК. И това обърква хората. И тук са вече големите дебати. Дали ние трябва да признаем на изкуственият интелект статута на AI автор? И ще бъдем ли свидетели на смъртта на автора в традиционния, класическия смисъл на думата? Дали изкуственият интелект ще подмени човека като автор? Към момента регулациите са такива в почти всички законодателства, че това няма как да се случи. Автора може да бъде само физическо лице, което с личен творчески труд създава произведение, било то на изкуството или на науката. Къде са опасенията на университетските преподаватели? Като казвам университетски преподаватели, визирам вчерашните ми гости, откъдето всъщност дойде идеята да се захванем с тази тема в този акцент. Доцентът Яна Боруджиева, професор Росен Стоянов. Бяха мои гости. Темата беше политологичен анализ. Гледам към професор Бошнакова в момента, към вас е въпроса. И те казаха така. На нас не ни остава нищо друго, освен да изпитваме всъщност студентите на дъската с Тебешир. Защото ние няма да имаме никаква представа, когато сме възложили една задача, например доклад, който да изготви студента. Той го прави през изкуствения интелект. Взима от публикация на професор Стоянов, взима нещо от учебник на доцент Боруджиева, например, и става една такава компилация, която не може преподавателя да знае къде е началото, къде е края, кои са източниците и така нататък. Какво мислите, професор Бошнакова? Аз си мисля, че се намираме в ситуация, в която света се е намирал доста пъти преди нас. Знаем, че всяко ново нещо е да страх и хората са смятали, че е да гине или е за изкуственият интелект е... очевидно ние ще живеем с него и да работим. И мисля, че именно работата на преподавателите е да помогна на студентите и на учениците. Не да го ползват като място, от което да препишат безразбиране, а да го ползват като инструмент, с който да работят, за да могат да по-бързо напред. И има изключително много теми за проверка, дали не, което е написано, е взето от някъде. Те вече дори проверяват и преводи през изкуствен интелект, дали това не е и преведено някъде. И просто имаме нужда да променим начина. Да.
Прекъсвам ви за секунда. Тоест, вие казвате, че през изкуствения интелект един път нещо наистина може да бъде написано, ние знаем, че е така, но пък втори път съвсем лесно отново през същия този изкуствен интелект може да се провери откъде е взета тази информация и дали наистина е преписвано. Абсолютно. Всеки университет има система за проверка на работите и те хващат голяма част, почти абсолютно всичко. Да, професор Лазарова, вие съгласна ли сте тук с тази така посока на разсъждение? Абсолютно подкрепям това, че ние не трябва да забраняваме на студентите да използват изкуствен интелект. По-скоро трябва да ги обучаваме кой е правилният начин да го използват. Няма как да им забраним достъпа до изкуствен интелект. Но чрез различни образователни стратегии трябва да ги накараме да направят разлика между научно цитиране в техните трудове и между създаване на съдържание, използвайки генеративен изкуствен интелект. Това са различни неща. И между другото, когато генеративен изкуствен интелект създава съдържание, това не трябва да подменя личността на студента, неговото творчество. Разбира се, съществуват умни алгоритми, чрез които може да се установи кога един студент е използвал изкуствен интелект, за да си напише дипломната работа или курсовата работа. Различни умни алгоритми, като страйк плагиаризъм, могат да подчертаят в червено такива пасажи, за които има съмнения, че са генерирани от изкуствен интелект. Обаче има и нещо друго, което не обърнах внимание в началото, когато ви питах, че всъщност, доколкото знам аз, изкуственият интелект не взима точни пасажи. Той променя думички. Той може да ги напише. Това, въпрос, да. Това обаче може ли да бъде засечено? А може да подчертае пасажи, за които има съмнение. Но пак казвам, че в случая трябва да се променят, може би, и самите изпитни процедури. Не е необходимо да има open book exams, както се казва на английски. Т.е. студента да си пише вкъщи курсовата работа. Това може да стане, като университета му осигури подходящи условия, да напише в деня на изпита съответната курсова работа и така нататък. Това не предхожда ли обаче една тежка процедура по одобряване на промяна на начина на изпитване и така нататък? Не, мисля, че университетите са гъвкави, изработват академичните съвети политики, които са и в полза на студентите. Просто трябва да се предприемат такива инициативи и най-вече студентите да разберат, че не е етично да представят съдържание, генерирано от изкуствен интелект за свое собствено. Тоест, да, това е обаче за някои студенти, знаем, че то не е етично от както всъщност съществува начин на изпитване и изготвянето на тези материали, но някои студенти това не смятат, че да, е етично. Това са част от големите проблеми, повдигнати от тази технологична революция. И социални, и економически, и етични. И разбира се, съгласна съм абсолютно с вас, просто подлагам на съмнение дали ще има едно такова осмислене от страна на всички студенти по отношение на етиката и доколко е добре да се приписва или не. Професор Бошнакова, добавете по темата и вече да влезем в другия акцент, който искахме да позиционираме. Възможност ли е изкуственият интелект или пък така заплаха от това, че, както каза Кристалина Георгиева, под внимание 60% от работните места на практика ще бъдат засегнати от изкуствения интелект. Като тук вярвам, че така нейният призив и изявление беше в посока на преквалификацията и на това, което пък трябва да се случи от страна на бизнеса и служителите. Ако трябва да бъдем честни, ако човек напише в Google тема на курсова работа, има поне 20 онлайн пространства, от които срещу 5 или 10 или не знам колко лева може да си купи готова работа. И пак да я качи без изкуствен интелект, естествения я е направил и я продава на някого. Отдавна. И когато сме повдигали въпроса, казват, че законово не могат да санкционират някой за това, че продава курсова работа. Виновен е този, който си я купи и я представя за своя, но иди го хвани. Но това, което на мене ми е интересно, примерно аз в един от курсовете си бях помолила студенти да сравнят съдържание по тема, което генерира изкуствения интелект, това, което намират примерно в Уикипедия или на други места с готова работа. Или иначе казано, много е важна ролята на преподавателя, той самия да може да ползва този изкуствен интелект
и този инструмент, за да може да научи или да има желание заедно с студентите да се учи как това да се използва. А по отношение на работните места, дигитализацията и новите технологии така или иначе променят структурата на работната среда. АИ-то не може да замени грижите за едно дете. АИ не може да замени напътствията, които един преподавател може да даде на студентите си и да бъде техен ментор. Да, той може да замени технически някои работи, но не може да замени човек. И ние просто трябва да си дадем сметка, че имаме нужда от нова концепция за това какво искаме от образованието, за да могат хората да имат уменията да си намерят работа в 21 век. Професор Бошненкова, вие вярвате ли, че ще стигнем до тази дискусия, която очевидно е, и слушайки и вас, и вчера това, което се чува по време на този икономически форум в швейцарския курорт Давос, всичко това, което се изговори за изкуствения интелект, че ще стигнем до дискусията между вас, хората, които на практика учите всички нас, младите хора, децата, за това как трябва изкуственият интелект наистина бъде внедрен по правилния начин в обществото ни. От друга страна да го има и бизнеса на масата, да има и властта не само в образователния сектор, но и изобщо. На мен ми се струва доста илюзорен този момент. Дано да греша, разбира се, но абсолютно е необходима такава дискусия. Давос на 5 години пуска едни 10 умения, които човек трябва да притежава, за да бъде успешен в времето, в което живее. И последните 3 или 4 такива списъци с 10 качества, в топ 10 винаги е критическото мислене. В топ 10 е винаги умението да имаш отношение към иновации, да изпитваш емпатия. Тоест, ние много отдавна говорим за това, че образованието насочено към конкретни знания трябва да се превърне към умения и така наречените социални умения, които помагат на човек да се адаптира към един свят, който всеки ден се променя. И ако ние не проведем тази дискусия, ние ще произведем едни млади хора с дипломи, които не са готови да работят в 21 век. Да. Благодаря ви много за това, че се включихте, макар и от разстояние, в нашия ефир. Темата ще я продължим със сигурност. Тя ще търпи своето развитие. Силно се надявам следващия път, когато се видим, вече да са започнали поетапни дискусии по темата и по въпроса всъщност какво ще правят младите хора, ако и властта, и образователната ни система не се движи така в един ритъм с изкуствения интелект. Благодаря ви, професор Десислава Бошнякова, ръководител на Департамент медии и комуникации към Нов български университет. Професор Мариана Лазарова е тук при мен и с нея завършваме разговора. Вашето мнение, дискусията, че е необходима е. Можем ли бързо наистина обаче да я проведем и някак да реформираме там, където има нужда, за да вървят паралелно двете неща? Едновременно обучението на младите, едновременно обаче, като си вземат дипломата, наистина тя да отговаря на реалните събития в реалния живот, на реалното развитие на изкуствен интелект и на професиите, които се развиват през него. Знаете ли, дискусиите са важно и полезно нещо, но още по-важна е регулацията. И как ние ще регулираме тези процеси като общество. Тоест тук не трябва и законова рамка. Абсолютно. Тук има една голяма празнина все още в законодателствата на повечето държави, включително и нашето законодателство, как тези процеси ще бъдат регулирани. В същото време абсолютно съм съгласна с колежката, че няма как да ограничаваме съвременните студенти да се възползват от изкуственият интелект. Това е една голяма възможност. Те са дигитално адекватни хора. И те са просуматорско поколение, т.е. те едновременно консумират съдържание, но и го създават. Просто те трябва да бъдат обучени как това да не подменя тяхната индивидуалност и как те да създават творческо съдържание, примерно, или каквото и да е друго, което е полезно за обществото. И това също е въпрос на регулация. Защото в момента използването на изкуственият интелект изпреварва до някаква степен регулацията, тъй като правото е по-консервативна система,
която се развива с много по-бавни темпове. И тук обаче на финала на нашия разговор ви връщам в самото му начало, когато казахте, че всъщност тема плагиатство няма. Има ли обаче към момента една тънка граница, до която се доближава изкуственият интелект, свързан с интелектуалната собственост? Да, защото той създава съдържание. Това нещо как може да се регулира или не? Или не бива да се регулира? По отношение на това, има голяма дискусия дали трябва на това генеративно съдържание, което се произвежда автономно от изкуствения интелект, трябва да се признаят авторски права. Разбира се, че не трябва да се признават, тъй като това е съдържание, създадено от не човек. Но трябва да има регулация, защото това съдържание не трябва да бъде обществено опасно, не трябва да бъде неморално, примерно, да застрашава нашето общество. Как би изглеждала тази регулация? Хората, които разработват изкуственият интелект... Тоест пак от IT-специалистите трябва да... От IT-специалистите този сектор трябва да си сътрудничи с сектора, който е отговорен за правната регулация, за да може да бъде създадено нещо смислено и в полза на обществото. Между другото, технологичният сектор е много притеснен от регулацията, защото в момента различните технологични компании са в много голяма конкуренция на различните места по света. Така че тази регулация трябва да бъде направена със съразмерна грижа и ресурс. Тоест, от една страна да регулира съдържанието и правата, които са свързани с създаването на изкуственият интелект, и от друга страна да не спира иновациите и технологичния прогрес. Трябва да се намери точния баланс. Благодаря ви много, професор Лазарова. Професор Мариана Лазарова, специалист по интелектуална собственост към НАТФИС. А сега, уважаеми зрители, поглеждаме към рекламната пауза. Няма как без нея и се връщаме обратно тук. Ще се включим от южната ни съседка с предупреждение да не пътувате и да не шофирате по-конкретно, докато пушите. Подробностите обаче след малко от Бойка Атанасова.